мене са Андручи 8 и Диони. Сега изчаквате хора. Диони. Мен. Диони. Здрасти. Това искаш да чуя. Здрасти, казах. Добре. Айде, много хубаво. И днес ще Сега, момент, елаче и аз започна Днес клипа. ще играем на Hunger Games. Аз вече влязах по-бързо. Обо, аз ще почна да изследвам. Така. Чайте се. И какво става, хора? Аз съм Андрич 8 и тук с мен сега Диони и Доди Халата. Да. Сега ще играем Hunger Games. Обичайното, айде, влизаме. Айде. О, боже! Колко обичам Hunger Games. Да, вече съм с нов комп и няма да лаги толкова. Абонирайте се за мене и за нея. И за мене. Ами че аз го казах. Ето, обещахме нов клип на Hunger Games. Снимам ви нов клип на Hunger Games. Ако не сте доволни, сори. Не съм доволен. Абе, тебе кой те пита? От даскалото. Кой те пита, бе? Кой те пита, те питам аз, е. Кой те пита, те питам аз, е. От това стана доста странно. Окей. Тъпчи. О, май гад. О, добре. Намерихме си ризница. Кой ми я взе? В носа. Който и да беше много тъп човек. Човек сега... Има ли някой? Освен нас. Тримата! Той не е свършил. Грис природа. Тей. Ще стоим по-далечко от тос. Тони! Престани, ма, Тони! Ма, ди мене отбима! Ама, Тони, престани! Аре, почваме да цепим тос! Чули! Илай! Да убием тос! Илай! Виж, че го е! Бягай! Илай! Да, бягай. Убих го! Yes! Първият ми кил в Hunger Games! Добре, няма килове. Не. Добре, няма така. И ти няма килваш с мене обаче. Дай Боже. Уоу, небето. Бъгнато. Окей, небето много здраво. Бъгнато. Аз стоям на едно място. Човек, като сме готови, смисъл, нали, като в миналия клип, ще се разберем. Никой не е стигал още до тук. Имаш да ми дължиш. Колко? Няма да ме пиш, ма! Чакай, бе! Тъй кажи, човек! Ти ме прекъсваш, после аз съм ти виновна. Пу, че си ти. Оставих ти айтеме, спокойно. Те оставиш и да не съм че оставя. Тук има разни просто. Имам си. Уау, чай, ще те падна. Може да ги обереш след мене. Охо! Боби! Май ти си тъй, защото тъйче. Не! Мале, бождаре! Умри! Защото убия. Аре, влизай пак. Влизай. Да ти кажа. Влизай, моля те. Няма си друго име. Влизай. Аре, хава, влизай. Аре, влизай ти. Влязах че ли? Да. Добре. Обаче сега първо цепи мони, ако той е влязъл изобщо. Той май седна. Садерка. Джоне, садна ли? Не. Не е саднала. Само малко. Ама та саднахме. Добре. Тук няма хубави работи. Тук няма хубави работи. Тук няма просто че това заради това ще да умра, ли? Аз мисля да се опътвам на едно място. Защо съм с обувки? Бъгнало ми се от миналата игра, смисъл. Май. Yes, пълен съм. Пълен арман. Какъв си? Пълен арман. Аре, пич. Аз чух друго. Мале, то със златен мъж ли е, бе? Мире. Деба. Мале, човек, ако имаш някакъв меч, после ми дай. То е за тебе. Не. Къде, бе? Чакай. Ти. Той си ти. Боже, викам. Който се. Сега да си взема меч, аз все пак. Дървен. Тука. Ох, yes. Боби, съжаляй, че не си тука. Всичките айтеми от миналата игра са мои. Имам 1, 2, 3, 4, 5 златни меча, 6. То си много тъп.
Мале, имам 6 златни меча. Ей. Аз съм с пълен армор. Повиц. Това ти е бронята? Не чай все пак. Ими, хубава. Чест плейта ми е айрон, гащи златни, каска е златна и ризница за... О, златен меч. И аз имам 6, даже повече. Ще го видиш за клипа. Кой е тос? Те страшно. Кой е тос? Айде, Боби! Come on, Боби! Come on! Come on, Боби! Come on! Умри! Аре, бе, искам да те убия, бе. Умри! Не. Умри. Умри! Ами! Умри, бе! Умри, защо не умираш? Умри! Лай. Их, боже, защо не мога да го хвана, бе? Вижте го е. Ла, Боби, ла. О. Аз май няма се доближавам за тебе. Май. Близо. Ама, само с тях се занимава. Хич. Или утре, или изобщо няма да тръгва. Ето и лекичко. Това ще го изрежа, човек. Ей, ще бъдете паяци. Ари, мрете, мърши. Тонито, убихте ли, бе? Не. Аз не съм играл втората игра. А? Аз не съм играл от втората игра. Мамо, по-тихо. Трябваше ли? Еми, И това ще го изрежа. Уау, че да падна по стълбите, човек. Макар че... тука, те ще паяци. Горе има паяци, човек, и щяха да ме убият. браво тях. Миналия път. То сега също ще имаме. Да се изправим срещу паяците, ако има също. Влад! Боби! Голям фейл, човек! Доста ще има да изрязваме с тебе горкичини. Другото ми нещо... Бенг. Просто не можеш ли да отидеш в стаята си? Чакайте. Ей, сега се връщам. Спри клипа на пауза. Заплет. Аз няма го спра. Зад колисно е те да се гледа. Чак говоря с баба, че бе много. Служи си там, но... Мали... Да, точно, ако правя проби да се кача, няма ми се получи. Аре, отида в стаята с човек, защото... То се е разбрал, че няма да се получи сега тъй. Хубаво, аз от кое дърво да се кача. Назад. Но. Вижте колко съм кекала, не мога да се кача. Така, аз съм тук, това ще го изрежа. Ще го изрежат. Извинете за по-рано. Просто някои хора... Това е... Не. Тъпи работи, ама... Все пак Бобито, нали, да не ги вземе. С кое ми... Хавата да не ги вземе. Макар, че на стария му канал те се казваше много нещо. Тъй сега. Къде си? Няма опти в айме. Да се срещнем И на чунковите ми... спална. Да се срещнем на спална. Я чай, човек. Къде да се срещнем? На спална. Хубаво. Аз вече съм там, де. А? Аз съм вече там. Хубаво, и аз се седна. Бенг. И не си точно, защото аз бях над спална и не те виждахме. Сега ще ми изкочи от някъде. Къде си, Лайла? Аз минама, знаеш къде те чакам. Дай сега да го направим като миналия път. Скачаш в дървото. Човек, крипа. Къде? Къде? Къде, За бе? тебе беше. Къде? Къде, бе? Няма крипър, Не, вече. къде? Няма крипър, спокойно съм. Сега му плашите. Кожа, като плаш. Ще гадно. Ари, идвай на спална. Ама, чу.
Бенг, бенг. Аре, После ще ходим ли на ивенти? В смисъл, като свършим. ясно. Мали, взе да ми лаги от тебе. Взе да ми лаги от тебе. Виж сега колко си мазена, взе да ми лаги от тебе. От тебе. Само и единствено от тебе ми лаги. Ила. Само и единствено от тебе ми лаги. Ела да си го скарам сега на тебе. Лагна заради тебе. Ето, виждаш. Убих ли там? Не. Къде си, че? Купа, аз защо не те виждам? Лагна ми изправя да те виждам, че. Учи ли да чакаш, ли? Папаш торта ли? Ела. Не да че позволи да папаш торта. Къде си? Ма ти пак не можеш да я сложиш. Всъщност... Запалих се и умрях. О май гад! Да. Еми, тук е в портала. Еми, хора, от мене ще и той. Чакайте сега. Аз излязах, де. F5. Еми, хора, това беше от мен. Надявам се клипа да ви харесал. Очаквайте още И хора, клипове. и това беше от мене. И чао! Дано да ви е харесал клипа. До скоро.